Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Няколко въпроса, свързани, разбира се, с представянето на Ферари, с начина на работа на Матия Биното, с грешките, които допуснаха още по време на Гран При на Унгария. Виктор Ваклинов се интересува от оценка за работата на Матия Биното, за това по какъв начин в крайна сметка Ферари допуска толкова много грешки. Малоро Мен по същия начин се учудва на безумните стратегии, които правят техните болиди. Как в края на краищата останалите успяват да се справят по-добре, да намерят по-верния път към победите. Емил Илиев по същия начин се интересува от това какво обърка в крайна сметка Ферари в Будапеща и защо постави абсолютно неподходящите твърди гуми в хода на състезанието. Значи, вижте, аз мисля, че в отговори на други въпроси пак е ставало дума за представянето на Ферари, за начина на работа на Матия Биното, за многото критики, които има към него. От една страна всички имат основание за това, че Ферари категорично не прави най-доброто, особено по отношение на стратегията. Допуска все още твърде много неточности в работата на техниката, т.е. има проблеми с издръжливостта. Пилотите правят тук там също някой друг пропуск, който струва доста точки, както примерно във Франция или в Имола в някаква степен на това, което се случи с Шарл Люклер. И ако трябва да съберем една обща оценка за това, защо те изостанаха толкова много от Red Bull и от Макс Верстапен, всеки един от тези компоненти има различна тежест. Но действително това, което най-много притеснява дори почитателите на Ферари, са тези грешки в стратегията. Според мен те проистичат в много голяма степен от това, че Ферари още наистина не са завършен отбор, не са този смазан механизъм, който е Мерцедес, не са този добре работещ шампионски екип, в крайна сметка в голямата си част, който е Red Bull. Ферари са един сравнително млад отбор, от гледна точка на групата хора, която Матия Биното привлече в последните години. Мисля, че сме говорили по тази тема. И те все още имат пропуски. Той самия казва няколко пъти: ами ние не сме изчистили всички елементи в нашата работа. Дори спиранията в бокса не са перфектни. Стартовете не са перфектни. Често пъти, ако обърнете внимание на някои ключови моменти в състезанията, Ферари имат още неточности в тези функции. В същото време Биното като един наистина много високо квалифициран технически експерт успя да помогне много за изграждането на Ферари като силен автомобил. Значи те имат реално най-добрата задвижваща система в момента. Аеродинамика, която може да бъде, разбира се, изпреварена в следващите етапи от развитието на Формула 1, нали? С концепцията на Мерцедес, Red Bull се развиват в една различна посока, но в крайна сметка постигнаха един много голям напредък, един огромен скок спрямо това, което имаше в миналото. И не на последно място, една друга част от работата на Биното, която остава малко в сянка. Биното се опитва, лично според мен, да изгради в Ферари един нов дух. Един дух на липса на страх от това да направиш грешка. Нещо, което Тото Волф успя да направи в Мерцедес. Значи, не бива всеки един пропуск на екипа да бъде наказван много тежко, примерно с уволнение на един, на друг, на трети служител. Просто тя постепенно да се намери начина на работа на отбора, процеса да се изгради така, че не човека да е виновен, а да се коригира евентуално взимането на решение. Ферари в тази област имат огромна работа, която трябва да извършат. Тоест, те трябва да направят специално в стратегиите една много по-добре работеща система за взимане на бързи и качествени решения в стратегията. Значи, съгласен съм, че вероятно Руеда със сигурност би трябвало да бъде отстранен, защото той е човек, който ръководи този отдел вече доста години и в крайна сметка точно в неговия отдел има страшно много грешки. Окей, той може би трябва да си отиде. Но ако той бъде отстранен, според мен Биното се страхува от това, че може да възникне една допълнителна нотка на опасения у останалите да не сбъркат. Защото те правят и много грешки именно от страх да не направят някакво действие, което да не бъде достатъчно добро и вървят в някаква абсолютно предварително избрана стратегия, която не работи, както беше в случая в Унгария. Защото Red Bull какво направиха? Чуха
Макс и Серхио Перес още в подготвителните обиколки, когато колите се подлежаха на старта, че Харт абсолютно няма как да работи, и веднага промениха, взеха веднага друг пакет, нали, с стратегия. А, Б, С, Д, знаете всички тези различни стратегии, и промениха целият ход на състезанието. Предварително и техният план е бил да работят с твърди гуми. Но реагират много по-бързо и много по-ефективно. При Ферари някакси има още този страх, същото беше и в Монте Карло. Нали? Какво да направим сега? Така ли, как да покрием? Една-две обиколки забавяне обикновено са фатални. Според мен те в тази сфера имат какво да направят. Сега, големия проблем според мен на Биното е, че той не назовава конкретно ясно проблема. Той казва, ми ние много хубаво работим. Не работите много хубаво. Значи самия факт, че вие толкова много точки загубихте тази година, значи, че вие имате проблем. Тие трябва да го назовете, трябва да го конкретизирате и да търсите неговото решение. Особено в областта на стратегиите. Защото, при издръжливостта, там нещата също трябва да се напипат. Трябва да се намерят едни нови методи, както на времето Рос Браун. Просто промени цялата методика за измерване на всеки един компонент, за влагането на нов компонент в автомобил. Биното казва, ние направихме най-голямата стъпка от 25 години сам в задвижващата система, е нормално да имаме проблеми. Съгласен съм, обаче ти трябва да направиш така, че тези елементи да се изчистят и ти да си на същото ниво и по отношение на издръжливостта. Red Bull имаха проблеми, Mercedes е най-стабилният отбор в момента, защото при тях всичко това е изградено. И според мен Биното затова и получава може би още малко така време от цялото ръководство на Stellantis, на големия концерн, защото се виждат много добри сигнали за развитие, обаче има още елементи за изчистване за развитие. От друга страна, ако ти сега посечеш цялото това нещо, което е тръгнало да се развива, и потърсиш някакви нови хора, ти се връщаш буквално в първи клас. Според мен абсолютно резонно и това, което прави Елкан и останалите големи ръководители на компанията, да дадат още малко шанс, защото просто нямат друг избор, ако щете. В следващия момент идва друга интересна тема. Ако ние, примерно, по един или по друг начин продължим това развитие, и може би ще имаме нов шанс. Въпросът е, че може и да го нямат, защото Мерцедес ще се развият по-силно, Red Bull могат да се развият по-силно, Алпин, Макларан, те вървят все по-добре и в крайна сметка това, което ти имаш в момента, може да не можеш да го реализираш, но такъв е света. Затова казвам, че трябва много, от много различни гледни точки да се види дейността на Биното и тогава да се оцени. Не казвам, че е перфектна, но не бива и да е чак толкова много критиката, която се излива към него, защото позитивите са също най-малко. В крайна сметка тази кола е толкова бърза, създадена под негово ръководство. Сега, това, че той има проблеми с управлението на пилотите, може би не се справя перфектно и в политически план, защото някои промени в правилата, ако примерно беше някой друг ръководител, Димон Тедземо или дори Ари Вабене, можеше по-силно да защити позициите на Ферари, но нещата са такива, каквито са, и аз наистина смятам, че е редно да се даде още малко време на Биното, специално по отношение на Роеда, обаче мисля, че неговия неговото време е изтекло в Ферари. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.